Здравейте! Днес ще поговорим за лавандулата. Ако имате проблеми с съня, нужно ви е силно антисептично средство за целия дом. Силен стимулант, силно средство срещу кожни проблеми, безценно средство срещу нервност и дори депресия или просто в гардероба ви са се заселили досадни мулци, то лавандулата е цветето, което ви трябва. Едва ли има някой, който да не може да разпознае лавандулата от пръв поглед, затова няма да се спираме на подробното й описание. Представлява полухраст, който обикновено е висок между 20 и 60 см. Ако не се подрязва, е възможно да достигне до 1 метър. Родината на лавандулата е Южна Европа. Франция, Италия, Испания, Гърция. Освен в Европа, се култивира успешно и в Северна Америка. Аз бях много изненадан, когато научих, че у нас лавандулата пристига относително скоро. За първи път е внесена в България едва през 1903 година. В началото е отглеждана около Казанлък, Карлово и Самоков, но много скоро след това е разпространена в цялата страна. Това се дължи на факта, че е непретенциозно растение. Расте спокойно на всякакви планински почви, стига склонът да е слънчев. Идеалната надморска височина за отглеждане също е в голям диапазон – от 400 до 1200 метра надморска височина. За засаждане се използва или расът от семе, или расът, произведен чрез разделяне на коренищата. Цъфти през юли-август. Цветоносните стъбла се ожънват в сухо, слънчево време. Изсушават се на сянка или в сушилни при температура до 35 градуса. Важно е да се отбележи, че изсушената в сушилни суровина има по-занижени качества от тази изсушена по естествен път. От 1 декар лавандула се получават 50-70 кг сух цвят, като тези стойности варират в зависимост от климатичните особености на годината. Цветовете на лавандулата съдържат от 0,7 до 1% етерично масло. Етеричното масло се състои главно от линалоол и неговите естери – ацетат, бутилат и валерианат. Съдържа също така гераниол и естерите му – кумарин, пинен и цинеол. Най-важната част на лавандуловото масло е линалооловият ацетат, чието съдържание трябва да бъде най-малко 30%. Маслото има жълто-зеленикъв цвят, който може да премине в червеникъв вследствие на окисление, което се дължи на недобро съхранение. Често лавандуловото масло се фалшифицира, като към него се добавят различни по-евтини масла. Най-често за целта се използват терпентин, розмариново или камфорово масло. Макар че фалшифицираните масла се разпознават лесно от експертите, за редовият купувач те са трудни за разпознаване, затова се доверявайте само на доказани марки. Разбира се, най-голямо приложение лавандулата има в парфюмерийната индустрия, но както вече казахме, нейните терапевтични свойства също са много. Няма да се спираме подробно на билкови рецепти с лавандула, защото в билковите аптеки могат да се намерят най-разнообразни билкови смеси. Употребата на лавандуловото масло в ароматерапията е всеизвестно като релаксиращо средство и силен афродизиак. Ще завършим с една изключително лесна рецепта за домашен лосьон, която научих в Испания по-рано миналата година. Прозрачно стъклено шише се пълни до 1/3 от обема му с пресни цветове от лавандула без дръжките. Долива се до гърлото с чиста, най-добре изворна вода, затваря се плътно и се оставя на слънчево място за 40 дни. Може да не се прецежда. Така полученият лосьон се използва при всякакви кожни проблеми, включително и такива на скалпа. Моля, отбележете, този лосьон се използва само външно. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че съм ви бил полезен. Ако клипчето ви е харесало, ударете по един вдигнат палец, абонирайте се за каналът ми и споделете с вашите приятели в социалните мрежи. До скоро!
Музиката.